се пренасяме към Германия. Българка с инициали Вероника и кратко е получила обвинение в Германия за участие в организирана престъпна група за компютърни престъпления, измами и мошенничество. Стана ясно от съобщение на Варненския окръжен съд. Европейската заповед за арест на сънародничката ни е издадена на 4 юли от районния съд в германския град Бамберг. А няколко дни по-късно жената, работила в кол-център у нас, е задържана във Варна. Това е поредният случай на българи, работили в кол-центрове у нас, които са екстрадирани, разследвани и съдени в Германия. Какво знаем конкретно по този казус и защо случая не е единичен? По темата включваме кореспондентът ни в Германия Натали Пашева. Здравей, Натали! Добро утро. От съобщението на Варненския окръжен съд става ясно още, че престъпленията са извършени на територията на Берлин, Нюрнберг и други германски градове от кол-центрове в София и Варна. Според обвинението, Вероника е работила в кол-центъра като така наречен задържащ агент от началото на 2019 година до 23 ноември 2020, като кол-центъра се ръководи от 4 чуждестранни граждани. Според властите в Германия, тя и останалите агенти в кол-центъра са се представили под чужда самоличност, по телефона и чрез имейл пред германски граждани и съм се представили, че работят за няколко онлайн платформи за финансово инвестиране, заблуждавали са клиентите и са ги подвеждали да инвестират значителни суми пари в различни финансови инструменти. До юни тази година властите в Германия са получили най-малко 200 сигнала от немско говорящи жертви на престъпната група, като общата стойност на загубите е 14 милиона евро. Според германската прокуратура обаженията и измамите, извършени лично от Вероника в качеството и на агент, са 112 на обща стойност над 2,3 милиона евро. Към момента жената е с мярка за неотклонение подписка, като една от причините е, че в България има малко дете. Страната ни е получила гаранция от германската държава, че ако Вероника бъде призната за виновна в Германия и бъде наказана с лишаване от свобода, то тя ще може да изтърпи наказанието си у нас. Всъщност това не е единичен случай. Няколко са българите, които през последните години са екстрадирани, разследвани и съдени в Германия за измама в престъпни групи. Но в какво всъщност се състои схемата, в която не са пострадали не само германски граждани, това се случва и в други страни в Европа. Всъщност структурата на хода на престъплението обикновено е идентична. Извършителите представят на клиентите си динамични платформи за търговия с голямо разнообразие от финансови инструменти, предлагат им да инвестират около 200 евро, да кажем. И ако клиентите са заинтересовани, то те биват препращани към специално обучени търговски агенти, които ги убеждават да инвестират още по-голяма сума пари. В крайна сметка тези инвестиции изтичат в мрежа за пране на пари, разпростираща се в цяла Европа. Но как вниманието попада на германските власти именно към страната ни, към България, защото, както ви казах, подобна схема се случва не само у нас. Всичко започва през 2018 година след разследване на двама сръбски журналисти. Според тяхното разследване след него става ясно за обаждане на мъж на име Александър Игнатович в полицията в германския град Висбаден. Мъжът, който е роден в Германия, но има сръбски корени и иска да говори с ръководителя на отдела по киберсигурността. След това той дава 50 страници показания и казва, че има информация за многомилионна операция за измами в кол-центрове от Белград и София. Всъщност така започва разплитането на престъпленията. Каква е съдбата на този мъж? През 2020 Игнатович е намерен мъртъв в хотелска стая в София, като малко преди да бъде ключов свидетел процеса срещу Гал Барак в Австрия. Няколко думи за Гал Барак, който е наричан вълкът от София. Той е израелски гражданин с обвинение за редица престъпления, като измама и пране на пари. Осъден е в Австрия, но излежава присъдата си само наполовина и се връща в Израел. На фона на всичко това, германската прокуратура съвместно с българската провежда акции в няколко кол-центъра. Според данните на властите в Бавария, в интервю за българската национална телевизия от началото на тази година се съобщава за арестувани 15 български граждани въз основа на европейска заповед за арест. Разговарях с адвокат доктор Мария Милушева, която има кантора в Мюнхен и която от 2020 година защитава част от българите, предадени на германската държава. Нека чуем какво ни разказа тя. Адвокат доктор Мария Милушева е специалист по наказателно право и по право на информационните технологии и киберпрестъпността. Разказва, че както и в последния известен случай, този на Вероника, агентите от кол-центровете са се представили под фалшива самоличност пред клиентите си. Въпреки това германските власти стигат до тях.
Имената са така направени, че тези, които им се обаждат, да остават с впечатление, че говорят с немски граждани. Или швейцарски граждани, или австрийски граждани. Тоест, те работят с едни работни имена, които са различни от истинските им имена. Как се стига до истинските имена? Има различни пътища. Знаете, предполагам, че има акции на място, обиски на кол-центрове в България, когато идват прокурори и полицаи от Германия и претърсват кол-центровете, конфискуват се компютри. И това, което много често се случва, за съжаление, е, че колеги се предават един друг или когато някой дойде в Германия и бъде подложен на наказателно преследване, разказва за своите колеги и посочва техните истински имена. Знаете ли всъщност и колко българи са екстрадирани до момента в Германия? Знам, че до началото на годината бяха 15 човека. Междувременно са повече. Има стотици текущи разследващи производства. Тоест, предполагам, че междувременно може и да са повече от 15, дори трикратно повече от 15. Точно цифра няма, защото не водя статистика, но няма да се изненадам, ако ми кажете, че са повече от 100. Защото производствата, върху които имам поглед, определено са свързани с стотици български граждани. Развод на различните казуси не е идентичен. Не казвам, че всеки, който е екстрадиран, е виновен, нито казвам, че е осъден. Всяко едно производство означава, че се проверява доколко обвинението, което е обект на заповедта за арест, може да бъде доказано и доколко този, който е заподозрян и е дошъл в Германия, всъщност е извършил престъплението, в което е обвинен. По случай, че бъде доказано престъплението, се налагат присъди, които обикновено са лишаване от свобода, т.е. ефективни присъди. Но трябва да ви кажа, че сме имали случаи, в които така с прилагане на известни тактики на защитата сме постигали присъди, чието изпълнение е условно. Екстрадираните българи не са заплашени само от лишаване от свобода. В наказателните производства, ако се стигне до осъждане, наказанията могат да бъдат лишаване от свобода, изпълнението да е ефективно или условно. И освен това, паралелно на наказателните санкции се стига и до присъди, които гласят, че съответните лица са длъжни да възстановяват суми на пострадалите, които сумите дори не са получавали в пълен размер. Кол-центровете са обект на разследване на територията на различни европейски страни. Свързахме се и с германските власти, работещи конкретно върху случая на българката с инициали Вероника и кратко, и в хода на разговора стана ясно, че повече информация ще получим в следващите дни. Много благодаря. Натали Пашева, директно от Германия, за поредната българка, обвинена в киберпрестъпление в страната, съюзник от Европейския